Това тук е Phone 3a Lite, най-достъпният смартфон на Nothing досега, който излиза в България за 499 лева и въпреки това запазва характерния за марката нестандартен дизайн с прозрачен гръб и дори има малка светлинка тук във ъгъла. Nothing Phone 3a Lite има голям 6,77 инчов AMOLED дисплей с детайлен образ, 120 Hz опресняване и висока яркост от максимум 3000 нита. Рамките са симетрични от всички страни, което е характерно за по-скъпите устройства. Основната камера се представя горе-долу, като включва 50 мегапикселов главен сензор с оптична стабилизация, 8 мегапикселова ултраширока камера и 2 мегапикселова макрокамера. Селфи камерата е 16 мегапикселова. Конфигурацията на Phone 3a Lite се базира на чипсета Dimensity 7300 Pro на MediaTek, допълнен от 8 ГБ RAM плюс 128 ГБ вградена памет, а батерията е 5000 мАч с 33 ватово зареждане, което я запълва до 50% за 20 минути. Смартфонът има отличителен дизайн, базиран на пластмасова рамка с матов завършек и стъклен гръб с защита Panda Glass, а тук долу има малък диод, така наречения Glyph Light, който премигва в ритъма на рингтона и сигнализира при известия от различни приложения. В комплекта на Phone 3a Lite идва този прозрачен силиконов кълъф, а върху дисплея му има фабрично залепено фолио.